Парфюмерия Луилей представя Филипо Сурчинели Лаус. Възхвалата и ароматът, който я изрича. Първото вдишване. Дълбоки сакрални вибрации. Тамян. Наистина завладяват душата. В парфюма на Филипо Сурчинели няма тамян, но съвършенството в неговото изкуство е как той използва чрез алхимията между опопонакс, лабданум, елеми и подправки да пресъздаде това невероятно, толкова истинско усещане, свещен тамян и дъвов мъх и тонка боб също го обогатяват с една изключителна, мека, сладка топлина. Тамянът на тамяните. Първото съвършенство на Филип. 100 мл е 380 лева. Можете да поръчате това съвършенство в бутилка, ако посетите сайта ни, ако пишете на лично съобщение или просто звъните по телефона.